И сега при мен в студиото е Стефан Бурджев. Добър ден, добре дошли. То вече добър вечер. Депутат в 44-тия парламент на Република България, БСП за България. Благодаря ви, че приехте нашата покана, господин Бурджев, да гостувате в днешното издание на предаването. И преди да преминем към вашите строго специфични партийни проблеми, искам да ви помоля за един коментар за това, което видяхте, чухте и преживяхте през последните 24 часа, защото държавата живее в така един стрес. Първо, за мен е удоволствие да бъда ваш гост и да поздравя вашите уважаеми зрители. Добър вечер на вас и на зрителите. Да. Какво да ви кажа? Ситуацията не трябва да се приема твърде емоционално. Трябва да помислим така и да наделее здравия разум. Категорично това е една шокова ситуация. Изключително минаваща всякакви за граници. За всички и за обществото. И в политическия процес, въобще за държавата. Аз нито като човек имам това усещане, нито като политик съм избран за това нещо и работата ми не е такава да навлизам в битовата част на събитията. Тъй като си има институции, които се занимават с тези неща, нека да си направят те необходимите проверки, но бих искал да поразсъждаваме в посока на това, че тази война вътрешно-заводска криза в ГЕРБ, тя е, според мен и според колегите ми, е в посока на някакви нерегламентирани отношения и оговорки, било с вътрешно-партийни колеги в партията на Борисов, било с крупни бизнесмени, да, така наречените олигарси, хора, които са твърде близо били до премиера и се получило някакви много сериозни конфликтни ситуации и това ескалира в тези събития. Но не бих искал да акцентираме в дребнотемието и в битовата част на нещата. Да, аз си мислех, че тази новина, която тази сутрин съобщи Теменужка Петкова от трибуната на българския парламент за създаването на консорциума за строежа на АЕЦ Белене, ще стане център на вниманието, защото това е наистина нещо, от което зависи бъдещето на държавата. Очевидно, премиера и политическа партия ГЕРБ трябва да внимават с кого се съюзяват, с кого работят и на каква основа, за да не се стига до такива неловки, смешни и нелепи ситуации. Аз сте абсолютно прав. Това е сериозна новина. Това е стъпка напред. Това дава големи надежди, включително на региона, когато аз представлявам, Плевенски регион. Нашите граждани в огромната си част подкрепят и желаят този проект да се случи, защото това ще даде икономически живот и глътка въздух на един район, който загуби престижа си на индустриален център, на град, който има, в който остават младите хора. Скоро и семейство. Скоро минах покрай нефтохимическия комбинат, бившия, да? Да. Тежна картинка. Аз съм отхранен от този нефтохимически комбинат. Баща ми работеше близо 18 години в него, до 97-ма, когато блокираха работата, им спряха заплатите. Така че много добре разбирам каква е важността на едно такова предприятие. И напук на тези така евроатлантици, които изпълняват геополитически поръчки, днес имаше различни коментари от колеги от ДПС, от десните така фракции, че това е несвойствен, пагубен проект. Мисля, че това въобще не подлежи на коментари, на каквато и да е дискусия. Искам само да ви прекъсна за малко, за да ви прочета какво е и на зрителите, какво е казал Рамадан Аталай днес. Аз това визирах. Не сме съгласни французи, американци и руснаци да строят АЕЦ Белене и в последствие да си оставят всички отпадъци в България. Това означава ли, че пак имаме някакъв разнобой? Ами вижте сега, аз го казах това, което и вие го потвърдихте, само че с конкретика. Мисля, че крайно време политиците,
когато има нещо свойствено и градивно за българския народ и за държавата, както много колеги и политически партии твърдят, че трябва да се обединяваме, когато се вършат сериозни неща и се задоволяват нуждите и желанията на огромната част от българските граждани, тук не бива да има спор, защото е нелепо. И е, как да кажа, не е родолюбиво, не е отговорно, не е държавническо. Ами, добре, ние ще говорим по тези проблеми много, но тъй като сме в региона на град Плевен, където ще се строи АЕЦ Белене, съвсем близко до Плевен, те ще даде сигурно работа и на много хора от този град, от целия регион. Как стоят нещата с вашите структури в Плевен? Защото знаем, че вашите противници от ГЕРБ имаха сериозно напрежение. Ами вижте, това е като в тениса. Да. Може противника от среща да е по-силен, да прилага повече скорост на топката, но когато си постоянен и му връщаш в неговото поле, той рано или късно ще сгреши. Това правим и ние от БСП. В тези трудни времена на 10 годишно вече и повече управление на ГЕРБ, с манипулации, машинации, с натиск върху бизнеса, мъртва хватка, държейки администрацията, различни приеми. Аз, моите колеги и нашите структури сме се борили винаги да изпълняваме политиката, ангажиментите си и във всички изборни битки по правилата, такива каквито са по закон, винаги сме постигали добри резултати. Дори бих дал пример за президентските и последните парламентарни избори. Ние бяхме първа политическа сила. В момента след разцеплението на групата съветници в Плевен, БСП е с най-голямата група съветници. Така че ние сме един сериозен, авторитетен и незаобиколим фактор в този регион. Добре, откъде идва тогава вътрешно партийните проблеми на БСП? Ами вижте сега, много е чувствителна тази тема. И аз съм част от семейството на БСП и се опитвам да запазя благоразумието и добрия тон, тъй като това семейство дори с доза напрежение към днешния момент, утре трябва да се изправим да отвоюваме нашите политики за подобряване на всички аспекти на стопанския живот в страната, така или иначе. Напрежението по-скоро идва от това, че предстоят избори. В случая вътрешно партиен избор, но той е своего рода избор. Там има хора с... То не остана много време и до парламентарните. Да, но непосредствено след 3 месеца ще бъдат вътрешно партийния избор, прекия за председател. Така че има различни схващания, има различни така взаимоотношения, различен поглед на нещата, различни въжделения, амбиции. Но до голяма част това е преекспонирано от проправителствените медии на ГЕРБ, защото много е удобно техните скандали да ги прехвърлят върху нас. И аз мисля, че дори с така известна доза напрежение, каквото напрежение има в Националния съвет. Да. И то се получава по-скоро напрежението в партията, в структурите, редовите членове. Те имат ясна кауза, ясно желание и ясни политически послания, които искат да следват, които ние сме представили като ръководство и програма. Но в Националния съвет има тези натрупвания, защото са фигури, които дългогодишни, тежки авторитети с така по-голямо его на моменти, ако щете, участвали във властта. И може би заради това. Но това не е нещо, което е непреодолимо. Ако искате така съвсем коректно да кажа своето мнение, аз стоя в лично качество за сегашния председател Корнелия Нинова. Заявил съм тази позиция още в началото на годината и така ще бъде до края на избора. Не искам нито да изказвам суперлативи сега за нея, нито да критикувам моите колеги, защото утре ще трябва да работим заедно. Но ще кажа още едно изречение, че един от основните аргументи заради тази моя позиция е също, че и огромната част от моите
другари, колеги в структурите, от които съм избран, са на същото мнение и това е тяхното желание и препоръка. Много ми е странно как колкото повече наближават вътрешнопартийните избори, толкова по-ожесточени стават битките в двете крила. И най-вече спомням си преди време Корнелия Нинова беше казала, че тези проблеми идват от подмладяването на партията. Ами, има го и този елемент. Сега то е, как да ви кажа, букет от страсти и емоции в различни направления. Пак ви казвам сега, трудно е на един човек, който е бил министър, премиер или така нататък, да погледне на Стефан Бурджев, който идва от Плевен, едно момче за него на 34 години. Това е само един пример. Много са нещата. Не бих искал да влизаме в рамката на личното и на обидите, тъй като ние сме едно семейство политическо. Имаме обща цел. Да. Така че, възможно, по-малко предпоставки и аз се ангажирам с това и това правя да давам за конфликти и за развитие на напрежението, защото пак казвам, 2-3 месеца всеки ще си представи всички кандидати, които така има 4-5 и са достойни хора със своите качества, ще си представят платформите, ще направим една грамотна кампания, всеки ще бъде посрещнат от структурите и се надявам да има един нормален, качествен фейерплей, да покажем, да бъдем добрия пример за останалите политически сили. Но понеже защото ще ви дам паралел с вчера, ако ми разрешите. Да. Сега Борисов на въпросната пресконференция ги беше изправил като, как да кажа, като някакви манекени на магазин за дрехи, колегите, което е обидно. Все пак ние може би понякога прекаляваме в БСП, но тук се чуват мнения, тук се сблъскват идеи, тук се сблъскват характери и се намира златната среда, да ви кажа. А и в пленума медиите така преекспонираха, че е скандални неща, но имаше много забележителни неща. Искам само да ви кажа... Виждаме сградата, само това да кажа, аз си спомням на влизане в тази сграда, господин Гергов как каза, че Нинова трябва да си ходи. Ми сега негово право, аз не споделям неговото мнение, но няма да ме вкарате в позиция да кажа нещо лошо за да него ви казвам, или за някой друг. Пак казвам, всеки има своите качества, някой малко минават границата на добрия тон, на коректността. Може би е по-хубаво да се съсредоточаваме, се фокусираме върху проблемите на хората, проблемите на това управление е скандално и само да завърша. Имаше много изключителни неща, които забелязах на пленума. Хора в такава емоционална и напрегната обстановка, които сблъскваха идеи и виждания, мога да ви кажа, че ако този пример, който ми дадохте с господин Гергов, вътре имаше поне 20 примера, които не излязаха от милиметър на добрия тон, на личната обида. Просто извадиха, представиха идеите си. Ако щете примери това, Корнелия Нинова отстъпи за някои предложения, не влезе в конфронтация. Да, търсеше се някакъв баланс и да ви кажа, че и всичките спорещи страни направиха малък компромис, всеки от себе си, и се получиха така неща стойностни. Но лошото е, че свикнахме и пак казвам, проправителствени медии, самото правителство има интерес да прехвърля проблематиката и видите ли, БСП има проблеми, за какво ни говори. А те не могат да си поемат дъх и дори проправителствените анализатори, политолози, социолози, с смях ги наблюдавам. Да. Млади момчета като мен, които прохождат техните сфери, те не могат да насмогнат, да обясняват тезите, да отбиват топката и си личи просто колко е така неестествено. Много по-често и неадекватно това поведение. Добре, заговори се и се спомена няколко пъти, че част от тези, които не подкрепят политиката на госпожа Нинова, говорят за един по-близък контакт с другата голяма политическа сила ГЕРБ. Вие как го усещате вътре? Вижте сега, не бих искал да коментирам това нещо. Нека да оставя тези усещания, нека да си говорим нещата вътре в партията. Аз пак казвам, аз имам своята позиция, имам своя осъзнат избор, казах го, кого подкрепям. Не искам да давам поводи за генериране на още напрежение. Добре. А ако мога, бих искал да съм човек, който макар и с малко да намаля напрежението в тази обстановка, защото имаме нужда от това нещо. Има ли, добре тогава да го кажа, да ви задам така въпроса, има ли в БСП тежки вътрешно партийни проблеми?
има идейни сблъсъци, има и личностни сблъсъци, но са преодолими, върви се в тази посока, има ги тези сигнали. Проблема е да ви дам пример. Много не харесвам това, когато някой сложи етикет на лекарите, примерно. Да. Това, че има два случая с някакво поведение извън рамките на това, за което се клели в Хипократовата клетва, не може да слагаме обобщение за цялата гилдия. И така това е, не е коректно. И пак ви казвам, голяма, огромна част е преекспониране. БСП има, твърдя, сериозни, стабилни, умни хора, опитни, млади, компетентни, образовани хора с много голяма енергия. Така че ние имаме всички предпоставки на един супер автомобил, само трябва да проявим търпение и желание, в което аз вярвам, да го сглобим и да бъдем изключително конкурентоспособни, да представим ясна програма, платформа и политики и да тръгнем да направим това, за което се борим, е нашата цел. Да вземем властта, да съборим така, това правителство и да направим по-добър социално-економически климат за българското общество. Казахте, хубав автомобил, дано да го заредите с качествено гориво. И това. Просто метафора, нали? И да. Опитвам се да... Въпреки, че някои политолози казаха, че те изразяват известно съмнение, че ще се стигне до голямо разцепление вътре в БСП. Изразяват съмнение или... Не, изразяват съмнение, че ще се стигне до голямо... Ага, да. Аз не напразно ви казах, че с интерес и с смях понякога наблюдавам политолози, социолози и разни други такива експерти, проправителствени, които толкова се задъхват. Имат една-две опорни точки срещу БСП, но скандал след скандал всеки ден от ГЕРБ и те са толкова объркани и неадекватни, че дори по-скоро пречат на задачата, която изпълняват да покриват неуспехите на ГЕРБ и техните партньори, отколкото да помагат, но това си е техен проблем в организацията. Може ли да отворим една дума, ако ми разрешите? Вчера имаше още едно много важно събитие Цветанов. За мен. Господин Цветан Цветанов. И бях се го оставил за десерт, за финала, но по-добре е сега, да. Аз съм по-млад и яденето на някой път не се храня с поред, както се казва, в кръга на шегата. Но той, колкото и да има своите недостатъци и заслуги да бъде нехаресван от огромната част български граждани, той беше един мотор, който държеше хъса, енергията. Аз съм го виждал и когато сме се сблъсквали на политическата сцена и на избори. Умееше да ги мотивира и да ги нахъсва. И той каза нещо много важно в този си коментар във Фейсбук, че ГЕРБ отстъпва от идеологическите си базови ценности, с които е създадена. Да, тук е започва снимката, да се лашка популистки, да няма ясен хоризонт и ясна визия, да няма ясен ред, по който хората да погледнат живота си, перспективите, да имат надежда. Политиката все пак трябва да начертае перспективите. И другото, което е, господин Цветан Цветанов, е изцяло негова заслуга ГЕРБ да се върне и да стане така, че да намали силата на ДПС в смесените региони. Той каза нещо. Сега в момента ГЕРБ е в тотално отстъпление и остави всички тези активисти и политически бойци в тотален мат. Така че искам да ви кажа и това, което се наблюдава в Плевен. Така, да го вържа от голямата рамка към малката. Моята скромна прогноза е и наречете ме млад, така и нескромен, но ще говорим пак към март месец. Неопитен. Може и неопитен, зависи с кого се сравняваме. Но аз казвам днес във вашето предаване, и това ще го има на запис, че Цветан Цветанов е способен да вземе от 100 до 150 хиляди гласа от електората на политическа партия ГЕРБ. Това е много интересно. Може да говорят социолози, политолози и така нататък. Но ще дойде март месец и пак се надявам да ме поканите да говорим. Може да има всички недостатъци, но той е един сериозен организатор. Хората го познават. Така по външни белези не е спирал да държи връзка с тях, с структурите.
И в момента, колкото повече се отива към изборния процес, парламентарните избори до година, толкова повече недоволството ще ескалира, защото това нямане на право, ако щете да ви дам пример на свобода, на избор, на демократично, ако щете и преференциално така набиране на гласове, всеки един недоволен веднага има къде вече да направи крачката. Той каза, господин Бурджев, нещо много важно, че пред ГЕРБ, това го заяви вчера, няма дългосрочни цели. Това е много опасно за една партия. Абсолютно съм съгласен. И това е на твърдение наше от години, поне от 5-6 години. Няма визия, няма хоризонт, това казвам. Хората да знаят, то е едно постоянно лашкане. Сега в момента се работи абсолютно хаотично, всичко се задържа, хвърлят се някакви анонси, тази мярка, онази мярка, безлихвени кредити. Аз разговарям с хората, с малкия, с среден бизнес, с социално слабите хора. Нищо не достига и никаква надежда няма и никакви правила и ясен ред до гражданите, маста. И това се прави защо? Всичко, една говорилня да се оталожи във времето и да наближат парламентарните избори, да започнат да се раздават държавни пари, както беше до сега с излишъците. Понеже, разбирате ли? Но не може винаги да разчиташ на българския народ. Не е толкова, е много интелигентен, много разумен. Не може да разчиташ, че го нахраниш непосредствено преди изборите и с доза машинации, с корпоративния вод, който подкрепя в лицето на корпоративните бизнесмени ГЕРБ последните години. Това мисля, че този път този номер няма да мине. Добре, има нещо друго. Ето, например... Което също време не дава перспектива, надежда на хората да си планират живота, да го организират, да останат младите семейства в България, в по-малките градове и така нататък. Аз мисля, че има нещо друго. Ето това, което се случи в Плевен с структурите на ГЕРБ. Вие смятате, че те ще се така присъединят към евентуална нова политическа формация на Цветан Цветанов. Но при вас ще дойдат ли някои така хора, които вече са разочаровани от управлението, от всичко? Други. Ами аз мисля, че този процес го има, има го на лице. Хората търсят. Ние показваме, макар и с някои такива сигнали като Националния съвет, но те са от мимолетни, от минаващи, но в общ план, в общата рамка ние все повече показваме, че имаме представа за проблемите, имаме представа за тяхното решение и можем да бъдем адекватна истинска алтернатива и хората търсят и все повече вниманието е насочено към БСП, защото с всичките си така и плюсове, и недостатъци, ние сме национално отговорна партия, със свежа енергия, с прогресивно мислене и с много социална чувствителност, каквато в момента изобщо липсва през всичките години на управлението на Борисов. Даже в момента той започна да копира наши идеи. Силна държава в икономиката. Но кога? На края на мандата. А всеки знае, това е абето на политиката, ВИК, че... Ама какво стана с държавното ВИК? Заговори се и до там. Холдинга с 1 милиард лева капитал. Абето в политиката, всеки нормален човек трябва да знае, не е нужно си дългогодишен политик, че реформи се правят, когато имаш първоначалния кредит на доверие. Това значи в началото на мандата. Добре, не беше ли една малка грешка, че решихте точно сега да внесете вот на недоверие? Вижте, това е също един добър пример, че има чуваемост. Mm-hmm. Например, предложението беше на Красимир Янков, който има различно виждане от Корнелия Нинова. Но това беше прието. Всички го знаем, Но това беше прието, включително от Корнелия Нинова. Ето, стъпка, компромис в баланс, в чуваемост, в даване на волеизява на действия. Направи се онзи ден на заседанието на парламентарната група, контактна група, която самият Красимир Янков, Крум Зарков, Явор Божанков и други колеги ще бъдат. Това е един знак, че може да се скараме и след два дена започваме организирано да работим и се чуваме. Това е още един изключителен пример и ви благодаря, че ми го напомнихте. А според вас ще се кандидатира ли Кирил Добрев за лидерския пост и да прибавим и Жаблянов? Ми дават такива сигнали. Сега категорична позиция от
Кирил Добрев няма все още, но там отиват нещата. Всеки има право и това е идеята. И пак Кирил Добрев беше един от хората, които даде добър знак, въпреки така разминаването в мненията, идеите, да, концептуалността и така нееднаквата позиция с Корнелия Нинова, Кирил Добрев се държа така много прилично, много достойно, не излезе на милиметър от лошия тон. Нали, всичко беше на база, да, моето мнение срещу твоето, моите аргументи срещу твоите. Така че мисля, че нещата отиват в положителен път. Еми аз мисля, че ние ще се срещаме с вас много често сега в тези месеци, макар и летни, но ви предстоят срещи с хората, подготовка на изборите и подготовка, надявам се, за следващите избори, които ни са толкова далече. Няма по-малко от година има. А може и по-рано да бъдат. Нищо не е изключено в тази ситуация. Да. Възможно е, но ще доживеем и даже и следващите редовни. Дано до тогава всичко да върви нормално. Аз искам да ви благодаря за гостуването. Лошото е, че времето ни изтече. За мен беше удоволствие. Дори не разбрах колко бързо изтече времето. И аз предупредихаме колегите, че трябва да приключваме. Сега е време за...